Здравейте хора, аз се казвам Николай и днес ще направя едно нещо. Така, първо, отидете в моят канал. Второ, изгледайте ми всичките видеа. Тук вече качвам едно на Roblox, което не можах да го разбера. Всички шортове. Не това... Какво? Здравейте, хора. Мона? Това клипче на 155. Мона? Как? Мона? Мона? И така, абонирайте се за моя канал. Лайкнете клипчето, абонирайте се. Ако искате, станете членове. Не дейте да ставате членове, само ако искате. Лимона, лайкнете клипчетата и напишете какъвто искате коментар. Ще ви покажа как да се изтеглите Poppy Playtime. Чао от мен!